like the grass that grows, like the leaves that fall, like the moon that glows, like the light that shone, like the home in heart, like the fire in us, like the glass that gleams. You ever grow and need to know, I know, I know, I know, what's meant for me. There's a northern star where you are that I follow. Това е нещо, което моята майка ми даде на моята сватба. Нейната майка го е дала на нейната сватба. И по традиция в нашата фамилия се предава от майка на дъщеря. Сега аз го давам на тях и с пожелание, че да има дъщеря и на своя ред на нейната сватба да я дадеш. Бъди много щастлива. Like the words you wish you'd always said, like a hummingbird hanging in the air, like a preacher in his parapet, the winner as he starts his race, my father looking down on me. How I'm everything that I'll ever need, how I'm everything that I'll ever need. Уверена съм, че са един за друг и заставам плътно зад тях и до тях. Обещавам ти да те обичам завинаги и винаги да те гледам така, както те гледах в онзи първи ден пред болницата. Аз много ти благодаря, че беше до мен през цялото това нещо, което преминахме. Ще бъда търпелива, винаги ще изслушвам, ще подкрепям и много те обичам.